Написа ли домашни? Да, госпожо, написах. Я тай да ги видя. Пс, брат. Върто. Къде е служа? Кажи такова. Кажи, че кучето ти е изял домашно. Аз нямам куче. Кажи, че имаш котка и ти е изяла. Брат, благодаря. Ивайло, госпожо, котката ми изяде домашното. Не кучето, госпожо, изяде ми домашното кучето. Просто така, извиняй, имам куче. Добре, дай да видя. Дали си направил видео как ти изяжда кучето домашното? Ела, изяж го. Ухапил. Това ми е клипа, госпожо. Що лъжиш, бе? Сега ще има шамар. Вы, много яко план стана обаче. Убиха му глата. Изкъртиха му много. Марине, ти пък що? Къде седиш? Госпожа, той има докарат капчина му. Този път няма да ви го повярвам. И на тебе ти изкъртиха. И на тебе те удариха. Сте лъжали. Айде между часие.